Замислете се колко малко са футболистите, които осъществяват повече от един мечтан за тях трансфер в своите кариери. Или колко малко са футболистите, които получават повече от един шанс да се докажат на най-високо равнище в някои от големите европейски грандове. И ако не го използват, знаем добре, озовават се в някой средно разряден клуб, където да, получават доста добра заплата, но никога не достигат висините на своето развитие и талант. Наистина малцина са тези, които стигат до 2, камо ли 3 идеални трансфера по собствено желание. Малцина са тези с втори, дори трети шанс сред най-добрите. Но определено сред тези щастливци е Ромело Лукако. Замислете се за кариерата му. Не получи достатъчно шансове преди около 10 години в Челси, стигна до идеален трансфер в Евертън, където можеше да се развива. Там изпъкна, продължи отново на най-високо равнище в друг от големите английски градове, Манчестър Юнайтед. Дори и там, когато изпитваше затруднения през втория сезон, изведнъж се оказа в друг от европейските колоси Интер, след фурора, който направи в Италия, мечтано завръщане в Челси. И сега, след проблемите в Челси, пак мечтано завръщане в Интер. Струва ми се, че през следващия сезон, ако Лукако отново има проблемни моменти с Интер и нещо не се получи, то тогава ще трябва да се сърди предимно на себе си, отколкото на всички около него, както често прави през последните години. Но това е едва началото на видеото. Твърде рано е за заключения, а сме сигурни, че всички вие ще може да направите такива, и то доста подробни, след като именно в детайли ви представим непосредствените изводи от сделката между Челси и Интер. Погледнем причините защо Лукако не успява в Челси, но фокусирайки се върху двете страни, каква е неговата вина и съответно каква вина носят клуба и дори треньора Томас Тухел. След това ще спрем на причините защо връщането му в Интер е правилен ход за него към момента, но отново, поглеждайки към другия полюс, ще обсъдим и защо връщането при неразорите може да се окаже грешка, къде са подводните камъни. Всяка една от частите, разбира се, може да намерите по-отделно с линкове в описанието на видеото. Време е сега да се потопим в още една от драмите в кариерата на Ромело Лукако. Пожелавам ви приятно гледане, останете с нас на Board the Game. Здравейте, скъпи почитатели на спорта и на футбола. Точно за това сте на правилното място. Вие гледате канала Board the Game. Аз съм Ники. Завръщаме се на футболна тематика, след като направихме любопитен експеримент с видео за колездене, с доста подробен анализ и преразказ на най-интересното, което се случва в този спорт. Към момента не можем да кажем, че този експеримент беше особено успешен. Не са много гледанията, но все пак силно се надяваме, че някой е научил нещо от предишния ни епизод. Може да го откриете много лесно на нашия канал или някъде тук вече линка трябва да изкочи около мен. Не е нужда да гледате постоянно в екрана, може да си го пуснете за фон и пак ще научите нещо полезно при всички положения. Но няма как да не се върнем към футбола след страхотния интерес към видеото за Арлин Холанд, с всички гледни точки около неговия трансфер в Манчестър Сити. Подготвиме такова видео и за Дарвин Нунес, както казах още тогава под видеото за Холанд в коментарите. Там обаче ни трябва още малко време, затова сега се спираме на друг от бомбастичните трансфери в този летен трансферен период, именно завръщането на Лукако в Интер. И също така да не забравя да ви благодаря, че вече сме над 2000 абонати на канала Board the Game. Всичко се случва изключително бързо за нас, така че ни трябва и малко време да подготвим следващ giveaway. По-скоро ще случи някъде около 2500 абонати, за да може да мина и поне месец от предишния такъв. Това е, както се казва, сервизната информация. Сега се насочваме към първата част от видеото за Ромело Лукако и завръщането му в Интер от Челси, макар че следващата година, когато найма изтече, тъй като няма опция за закупуване, не е задължителна такава, тогава май пак ще стигне до още едно завръщане в Челси и така нататък. Общо взето, човека на завръщането Ромело Лукако. Много важно. Тук съм поставил малко статистика. Днес ще има малко статистика в епизода като цяло. И в началото ви показвам напълно простичко представянето на белгийския нападател през сезон 2020-2021 с екипа на Интер. 30 гола и 10 асистенции в 44 мача. И очевидно, че имаме спад при сините от Лондон с едва 15 гола и 2 асистенции в 43 мача през изминалия сезон. И все пак, дори само с тези 15 гола, Ромело Лукако, не забравяйте, беше голмайстор номер 1 на Челси във всички турнири. Което поне за мен идва да покаже, имайте го предвид през целия епизод, че може би Ромело Лукако не е главният виновник за всичко, което му се случи през последната година в Челси, а вина има и игровия стил на отбора, а той е налаган от кого? Именно от треньора. Но за това с подробно ще стане дума след малко. Но не случайно вие сте ориентирали по заглавието, не съм използвал думата провал и никъде няма да я кажа като определение за последната година на Лукако в Челси, тъй като за мен това не е провал, предвид че си голмайстор номер 1, по-скоро е неуспех, и то не е само на терена, и то не е основно на терена, а най-вече като вписване обратно в клуба, в емоциите на феновете, в разбиранията на феновете, техните изисквания, в изискванията на треньора, на съотборниците и така нататък. Просто Лукако не се вписа в Челси като цяло, а не само с представянето си на терена, където имаше и своите добри моменти, изигра доста мачове, но и предвид
какви очаквания беше задал с представници в Интер. Близо 100 милиона паунда като трансферна сума. Още повече завишава очакванията. Така беше през миналото лято и накрая тези 15 гола логично изглеждат наистина като една доста сериозна несполука. От тук насетне към опорните точки. Ще съм бърз през тях, като първите две могат да се сторят обидни на хората, които харесват Лукако или на хората, които са фенове на Челси. Надявам се, ще разберете хумора. За мен Ромео Лукако с действията си през последните години напомня на малко дете, което постоянно иска нова играчка. Получава една хубава в ръцете си, кажем Манчестър Юнайтед. Играе си с нея един сезон при първите затруднения, в първи момент, когато вече не му грабва вниманието, когато се счупи, той решава, че трябва да подеме следващата, а не да продължи да си играе с тази, да опита да я оправи. Образно казано, това е метафора, сами разбирате. Отиде в Интер, там имаше една страхотна играчка, реши обаче, че трябва да я сменя с Челси, защото му е мечта да притежава още по-лъскава такава. В Челси обаче не му се получи, оказа се, че играчката е доста счупена, хайде пак към Интер. И така Лукако в своите стремежи, в своите желания е точно като малко дете. Поне на мен ми изглежда така, може би съм, изобщо не съм прав. Вглежда се в чуждите фактори, в такива, върху които не може да има контрол. И просто в действията си на моменти е като дете, въпреки че сигурно се заобиколен от много хора, които уж трябва да го съветват. Така, а втората опорна точка. За мен ръководството на Челси в момента съвсем спокойно и смело може да вдигне един бял флаг много високо, на който с големи букви и с удебелен шрифт да пише «Ние сме бълъци или будали» и двете думи си ги обичаме в България. Сега ще кажете, това не е ли малко сурово и прекалено дръзко като изявление? За мен не е. Наистина в кръга на шегата, но след като си платил близо 100 милиона паунда за футболист, когато вече си притежавал преди около 10 години, но не си му дал достатъчно голям шанс, когато е бил по-млад, и година по-късно ти го връщаш в същия клуб, на който си платил тези пари, какво се получава? Парадоксът е, че ти си платил на Интер, затова Лукако да играе в Интер след само един сезон в Челси. Наистина това е прекалено безумно, това изглеждат като пари на вятъра, но все пак да не забравяме, че накрая мога и аз да се окажа бълъка и будалата. Изобщо не го отричам, че е възможно. Ако през следващото лято Лукако си се завърне в Челси, може би при нов треньор, защото сега ако на Тухил този сезон не му е много добър, нищо чудно да си хване сакчето и да приключи с сините от Лондон, въпреки спечелена Шампионска лига. И така може би вече новото ръководство има надеждата, че след една година, може би след точно инсулин сезон в Интер, Лукако ще се върне и най-следне ще може да се докаже с Челси, с клуба на мечтите си, както се казва, в Висшата лига. Така че може би това е опит за спасяване на положението, за ограничаване на щетите, за връщането на Лукако обратно в Интер. Интер ще поема, доколкото съм прочел, пълната заплата на Лукако и също така плаща 8 милиона евро за целия найм, но на фона на близо 100 милиона паунда в Интер силно са много щастливи от тази делка, която си осигуряват в момента. За мен всичко това е показател, че трансфера на Лукако през лято на 2021 не беше желан от Тухел. Само един месец след като Тим Уимс беше спечелил Шампионска лига без типичен централен нападател. По-скоро това беше трансфер на ръководството, чрез който се търсеше имидж, престиж, гръмкото завръщане, гръмките заглавия и така наречения позитивен медиен шум. Ръководството на Челси тогава със сигурност го постигна, но предвид поведението на Тухел, всички сигнали, които получихме в развитие на сезона при отношението между двамата, не вярвам, че самият Тухел е натискал за този трансфер по-скоро ръководството. И ако някой каже, това надали е така, напротив, струва мисля, че доста трансферите в Челси последните 15 години се случват по този начин. И доста често треньорите нямат последната дума и някои футболисти им се водят без дори те да ги искат. И накрая в първата част на видео, за мен напрежението продължава да сломява Ромело Лукако и да го приземява на моменти, просто да го надвива. Струва ми се, че тук може да бъде направена и взаимовръзката между поведението като малко дете и напрежението, което му се отразява, тъй като продължава да се личи, че той в главата си има психологически проблем с неуспехите във Висша лига с грандовете. С грандовете, защото и с Вест Бромич в Северта не имаше добри моменти, но с Юнайтед и с Челси така не му се получиха нещата. С Юнайтед във втория сезон, когато вече имаше и препирни с Мауриньо, поне докато той беше начело на червените дяволи до средата на сезона. Разбира се, тук трябва да бъде зададен въпроса дали става дума за провали или просто очакванията са силно завишени. Това е така, първо заради представянето му в Евертон, очакванията в Юнайтед бяха завишени заради високите трансферни суми. Но предвид, че той се справяше доста сносно, не мисля, че може да говорим за гръмки провали. Далеч съм от тази мисъл, затова ви казвам, че думата провал изобщо не присъства в нещо видео в днешния епизод за мен. Няма как да не отбележим странните му изказвания в средата на този сезон. Той сам си направи ситуацията още по-трудна, когато започна си милее по Интер и по Конте. Това няма как да се хареса на супер егоцентричен човек като Томас Тухел. Още при първите проблеми Лукако започна да дава едни безумни интервюта. Предвид как света на футбол е политизиран, как трябва да си мере всяка приказка, особено на високо равнище, трудно подобни изказвания могат да помогнат на който и да е футболист, така няма как да постигнеш своето, поне това е моето мнение. Казах ви и малко по-рано, предава се прекалено лесно за мен при първото по-сериозно препятствие.
малко повече напрежение, малко повече критики и Лукако търси някакъв изход, търси спасението другаде, но и в началото на видеото ви казах, той е един от малцината, които постигат това. Много футболисти не могат да се похвалят с такива поредни гръмки трансфери. Сега Лукако отново с усмивка на уста, в Интер са доволни, той е доволен, всичко изглежда страхотно, но дали ще продължи, така ще разберем съвсем скоро. А и преди, че Лукако вече наближава 30 години, той е роден 93-та година, до кога може да си позволява да се държи по този начин и да не се изправя срещу затрудненията и буквално да ги мачка, предвид какъв гигант е с тази огромна фигура, колко е мощен, трябва да се справя с такива моменти, според мен, доста по-успешно. Това е като за начало на видеото, сега вече търсим причинно-следствените връзки за цялата ситуация, за вижданията и гледната точка на Лукако, на Челси и на Интер, да видим кой прав, кой крив, може би истината е някъде посредата между трите страни. И така, защо Ромело Лукако не успя в Челси? В едната половина на дъската виждате причините от страна на футболиста, т.е. по-скоро неговите грешки. От другата страна колоната е кръстена, вината на треньора и клуба. Да започнем с това, с което може би Лукако сгреши, нямаше правилния подход, за да направим плавния преход от предишната част. И тук съм включил като основна причина прегарянето от желание да се докаже във висшата лига с Грант, вместо да знае къде му е мястото към този момент. В това няма абсолютно нищо лошо. Аз страшно много харесвам хора и особено футболисти, които знаят къде им е мястото. Лукако беше намерил идеален пристен в Интер, вкарваше много голове, беше звезда, стана шампион на Италия и въпреки това пустото му желание да се докаже във висшата лига го доведе пак до един колеблив момент в неговата кариера. Поставил съм тук като първа опорна точка неговите очаквания, тъй като предвид огромната трансферна сума, той със сигурност очакваше да бъде лидер, да бъде номер едно, да бъде представен като суперзвездата на Челси. Само че с скромното уточнение, че при Томас Тухел това не важи. Винаги Тухел е номер едно в своите отбори, както беше и в Боруси Дортмунд, дори и при звездите на ПСЖ. Тухел винаги искаше да изпъква, но за германският специалист след малко повече. Но точно при Тухел трудно можем да говорим, че един футболист е номер едно и съответно той бива представен толкова гръмко, толкова грандиозно и на Лукако струми, че това още от началото не му хареса, че някакси просто беше принизен на едно ниво с останалите играчи, което в Интер със сигурност не беше така предвид изявите му. Примирение с статуфото вече стана дума и за тази тема. Видяхме по езика на тялото му, по настроението, по увереността. Тя моменти липсваше, че Лукако просто има ситуации, в които изглежда като човек, който се е предал, или както съм написал тук, канара, която умеква прекалено лесно, а в крайна сметка това не е признак на големите футболисти. Не би трябвало това да се случва на играч, който е целеустремен и вярва в своите способности. Редно е да си зададем въпроса и от страна на Лукако, след малко и от страна на Челси, какъв е стилът на игра на централния нападател. Доколко той е зависим от другите. Става дума за централния нападател Ромело Лукако. Предпочита ли сам да е звездата, както беше в Интер, хайде тогава с Лаутаро, с още един-двама, но Лукако там изпъкваше, имаше огромна отговорност при изграждането на атаките, или пък съответно предпочита разнообразието. Такъв е стила на Челси при Тухел, има, но разнообразие, доста футболисти участват в атаката, всеки може да вкара гол, играта е разнообразна, много по-различна от тази, на която Лукако беше свикнал в Интер, така че сякаш и футболиста може да бъде винен, че някакси той остана разочарован, че играта не е по неговия манер, по неговото желание. В крайна сметка, ти ако си много голям футболист, би трябвало да можеш да се впишеш всеки един отбор и да не си толкова нацупен, че не вкарваш толкова много голова и получаваш малко подавания. В крайна сметка, да, в Интер се получи ти да носиш основна отговорност за играта в атака, това беше окей, но това се получава при италианските клубове и когато те отидат в Европа, какво виждаме? Доста греди, така да се изразя в последните години за италианските клуби, се вижда, че по-скоро подхода на Челси и този модерен стил на игра е по-успешния в Европа, в най-важните мачове, докато италианските отбори с такъв подход страдат. Преценка на моментите, стана дума за това, прекалено директен и непредпазлив в изказванията си. Трябва доста по-внимателно да преценява кога да се изказва, кога да натяква своето желание, кога да защитава своето реноме, кога да изтъква своите причини, защо трябва да играе и така нататък. Това определено не му се получава успешно. Не успя въпреки ръководството, тъй като има достатъчно много примери, как дори на Тухел на моменти едва ли не му се налагаше да го пуска, въпреки че видимо не искаше, но явно, че ръководството искаше тази голяма трансферна сума да се оправдае. Често се фокусира върху негативното, обръща внимание повече на мрънкането, на критиките и затова вече ви открехнах във видеото и споменах. Това също показва, че той е твърде разконцентриран и не внимава основно в футболната игра. Трябва да осъзнае, че вината не е само в другите. Да, със сигурност, може би те не са му помогнали, и треньора не му е помогнал, и клуба, но самия Лукако също трябва да поема по-голяма отговорност. И накрая, най-елементарно можем да кажем, че той е прекалено добър и наивен, в което няма нищо лошо, но в футбола, особено когато централен нападател трябва да си
малко по-дързък, малко по-смел и психически доста по-устойчив. Това от гледна точка на причините защо самия Лукако заради себе си не успява в Челси през миналия сезон. Сега вината на треньора и клуба започваме именно с Томас Тухел. Признавам, че за мен той продължава да бъде много противоречива личност, не треньор. Като идеи, като предаване на своите знания, своите желания на футболисти, изграждане на игровия стил, Тухел може би е по-добър дори от Гвардиола, като иновации, като тактика, като екстравагантни методи на тренировка. Това не го оспорвам по никакъв начин, но като поведение мисля, че все още е много далеч от големите треньори. Защото той винаги иска да е най-важния, дори и сред суперзвездни футболисти. Често действа много надменно. Лицемерен е и със сигурност му липсва откровенност. И ако някой каже, това не е така, има доста доказателства още от периода му в Борусия Дортмунд, доста материали в германските медии за интригите. Затова съм написал тук интриги и за интригите, които е завъртял с увлекалните мъж футболистите. Да, има умението да ги обединява в началото, но след това, именно защото се държи като най-големия от всички, той потиска всички останали в съблекалнята и съответно това не му помага, напротив, разединява отбора. Да не забравяме, че сега загуби Лукако, вече загуби Рюдигер, Кристенсен, т.е. отбора, който спечели Шампионска лига, започва да изглежда доста по-различно. От една страна това е нормално, от друга обаче показва, че наистина явно Тухел все още няма най-добрата комуникация с играчите си и за моменти просто показва несериозно поведение спрямо позицията, на която се намира. Това е лично мое мнение, всеки може да го спори. Игровия стил. Сега от гледна точка на Челси. Дали Лукако не пасна на игровия стил на Челси или Тухел показа, че не иска изобщо да го вкара в игровия стил и да завърти така играта на Челси, че тя да е удобна и за Лукако и съответно той да има повече положения, да получава повече подавания, да бележи повече голове. Това със сигурност е признак, че вероятно и тук Тухел нямаше наистина мотивацията да направи тази промяна, а пък може би показва, че не е способен до такава степен да промени своите идеи за играта, че да вкара фигура като Лукако. Струва ми се странно, че никой не повдига въпроса защо и Тимо Вернер, и Ромело Лукако, пък и други резултати на такуващи футболисти на Челси нямат толкова много голова и толкова висока резултатност под ръководството на Тухел. Никой ли не намира сходствата, идентичността в двете ситуации? Поне за мен тя е много видима. В Борусия Дортмунд също Тухел не играеше с типичен централен нападател. В ПСЖ буквално беше длъжен да използва Мауро Икарди като такъв, но никога Тухел не е предпочитал схемите с типичен централен нападател. Нека си припомним как спечели Шампионска лига. Дори в финала игра с Кай Хаверц по-скоро като фалшива деветка, не играеше с типичен таран. Това е стилът на Томас Тухел, това няма нищо лошо, но това според мен е една от основните причини защо нещата не се получиха между него и Лукако, а иначе в цялата тази част тук с лицемерието и надменността, буквално преди 24 часа се появиха информацията как Тухел вече е в развитие на сезона, след това интервю на Лукако, когато пък заедно са гледали мач на Тотнам и се появил Конте на екрана, се пошегувал с Лукако, ето го баща ти. По принцип не съм склонен да вярвам на такива неща, но преди че се появяват след края на сагата за момента, склонен съм по-скоро да повярвам, че Тухел е способен на подобно нещо. Продължавам чисто тактически движението на Лукако и малкото пасове, които получаваше. Факт е, че той доста се стараше движението да излиза на позиции, да получава топката, но просто при Челси, при играта на Тухел, основната цел не е топката да стигне до нападателя, а да се стигне до правилно разиграване, топката да бъде предпазена, да не се загуби в опасна зона и така да се изграждат атаките с мисъл, а не просто идеята. Закарваме топката до нападателя. Това е стилът на Челси, коренно различен от този на Антонио Конте, разбира се. И предвид, че до Лукако стигаха по-малко топки, той имаше своите шансове, но пропускаше не малка част от тях. Всеки пропуск в такава ситуация, когато имаше по-малко възможности, е със стойността на 10 такива общо взето, затова и напрежението се покачваше постоянно. Прибавяме нежелания трансфер, по-скоро страна на ръководството, направено отколкото на Тухел, за който стана дума. Все едно те вкарат в чужда къща, където си нежелани да очакваш добро отношение, трудно може да стане. Интересно защо ръководството на Челси изобщо реши да привлече Лукако, предвид, че имаше примера от Юнайтед, където особено с Жозе Мориньо на Лукако не му се получаваха добре нещата като взаимоотношения, имаше своите търкания с друг менеджер, също с голямо его, така че в Челси имаха добър пример от престоя при червените дяволи, въпреки това решиха да хвърлят близо 100 милиона за Ромело Лукако. И накрая това, което съм добавил, че така и на Лукако от клуба не беше даден облика на суперзвезда, дори на момент струва ми се, че и феновете не го подкрепиха достатъчно, аз се вглеждах в това, че той пропуска, не вкарва толкова много голове за Интер и така стигна до един затворен кръг, от който нямаше излизане, но Лукако очакваше този облик на суперзвезда, а не го получи. Това е, що се отнася до неуспеха на Лукако в Челси, а сега се фокусираме към бъдещето и това, което му предстои отново в Интер. Вече съм написал на дъската моите основни причини защо връщането на Ромело Лукако в Серия и в Интер е правилен ход. Като първата, тя е най-очевидна за всички,
тоталната доминация, която наложи в едно от елитните първенства, не само на Стария континент, но и в света. Мнозина може и да подценяват серия, но това си остава топ шампионат все пак. Попиля цялата серия, вкара купища голове в рамките на два сезона, на моменти разнасяше съперниковите отбори и защити в рамките на половината игрище, в половината на съперника, с дрибъл, с скорост, с подавания, с завършващ удар, с пласиране в наказателното поле, с какво ли не. Ромело Лукако беше наистина тотален доминант. Нападателите продължават да са много успешни в каучото, не останаха много първенства и много отбори, в които централните нападатели са на почет, имат своите силни моменти. Дори ако погледнем сравнението, там е Ибрахим Ромело Лукако, сигурен съм, че дори 90% от вас ще кажат, че избират Лукако и той е по-качествен нападател, така че след като Ибрахим може да вкара, ако не се лъжа, 17 гола, той е сезон серия, защо не е Лукако да продължи да бъде успешен там. Имаме примера на Чиро Имобиле, на Джовани Симеоне, ако искате, когато виждаме да не осъществява някакъв грандиозен трансфер в друго първенство, играчи в серия и там е достатъчно успешен. Душан Влахович, т.е. нападателите в серия продължават да си вкарват много голове. Лукако има чудесни спомени, обстановката му е позната, отново ще изпитва радост от играта, това би трябвало да доведе до душевен покой и тотална концентрация върху футбола. Отново ще има своя звезден статут като PR, като маркетинг, със сигурност отново ще бъде лице. Сето не само на Интер, но и на серия. Все пак нека се запитаме колко звезди от такъв висок ранг останаха в серия. Със сигурност не е много, след като и Кристиано се махна преди една година, сега и Дибала го няма, така че Лукако със сигурност ще има своето много високо място сред хората, които промотират серия по света. Вероятно вече осъзнава къде му е мястото поне на този етап, след като не действа като конска паци и към момента остава Англия зад гърба си. Оставя Англия зад гърба си, може би за сега ще разберем, но ето че в случая взема по-правилното разумно решение, натискаше в посока Интер и си стигна до този трансфер. Сега трябва да покаже, че наистина си е заслужавало отново да играе за нерадзорите, отново ще играе за, така да го кажем, готин треньор Симон Инзаги, който е много изискващ, много взискателен към играчите си, но пък в същото време и е приятел с тях, извлича максимума от футболистите, схемата на игра е идентична като тази на Антонио Конте, макар и доста по-различна, за това след секунди ще стане дума в следващата част, отново 3-5-2, и да не забравяме, че Симон Инзаги перфектно знае как да работи с топ нападател, правеше го Чиро Имобиле, мнозина ще кажа, че Лукако е по-добър от Имобиле, доказва го и на международната сцена, за разлика от Имобиле, чието проблеми с Италия са ясни за всички нас. А пък да не забравяме, че дори Симон Инзаги извлича максимума от футболист с типично телосложение и физика, не и със същата скорост със сигурност, като Фелипе Кайседо, колко важни голове вкара за Лацио, така че би трябвало Лукако доста добре да пасне на Инзаги. И в случая вярвам, че Инзаги иска този трансфер и надали Интер би го осъществил, ако Инзаги не беше казал окей, за разлика от ситуацията с Тухел. Това са моите основни причини, поради които вярвам, че връщането на Лукако в Интер е правилният избор и той отново може да има страхотни моменти с екипа на Ла Бене Амата. Не са малко обаче причините, които могат да бъдат изтъкнати съответно като доказателство или хайде като предположение, че новия престой на Лукако при неразорите няма да бъде успешен. Като започнем отново с схемата, казах ви преди секунди, да, тя отново е 3-5-2, само че стилът е напълно различен. Изискванията на Симон Инзаги са тотално различни от тези на Антонио Конте. Защитата играе много по-високо изнесено и така нататък. И съответно при Конте знаем, че основно се разчита на дисциплината на отбора. Има ясно разграничение между атакуващи и защитаващи се играчи. Малци на играчи поемат рискове, докато при Инзаги нещата се дадат по коренно различен начин. Много повече рискове, повече хора атакуват, има повече свобода и за халфовете. Затова и Барела направи супер сезон с асистенциите и влиянието си в играта в нападение. Челханло имаше страхотни моменти, Брозович разбира се дръпнат по-назад, знаем колко активни бяха и крайните защитници, така наречените халфбекове през миналия сезон в тима на Инзаги. Така че струва ми се Ромело Лукако, за разлика от Интер на Конте, сега няма да бъде, не че няма да е централна фигура в нападението, както съм написал, но не и в такава степен, както беше при Антонио Конте, и това за него може да се окаже проблем, тъй като топката минава през много повече играчи и основната идея не е тя да стигне до нападателя. Затова и тук съм написал, при Конте доста често Интер, особено когато поведеше в резултата, играше дисциплинирано, структурирано в защита и след това контратакуваше, затова и Интер на Конте, дори от собствените фенове, беше критикуван доста често заради понякога по-консервативната игра, но тя осигури ли успех, осигури в крайна сметка 19-та шампионска титла, така че не на всяка цена топката ще бъде пращана към Лукако, както беше при Конте за контратаките, паз в централната зона, оттам с двамата с Лаутаро се развихрят на скорост, но тук би трябвало нещата се случват различно, предвид, че имаме Симон Инзаги, а не Антонио Конте, с когото Лукако разработеше, простете, страхотно, сега изискванията ще бъдат други, Конте и простете, Лукако ще трябва да се нагажда
в крайна сметка. Съотборниците са различни, замислете се. Ще имаме най-вероятно нов вратар на Интер, да видим дали Онана още от началото ще бъде първи избор вместо Ханданович, но Онана, Шкриньер може да напусне, да има промяна в центъра на защитата, няма го Ериксен от този шампионски сезон на Лукако, сега Чалханолу е в отбора, в нападение не се знае, Дибала ще дойде ли, Лаутаро ще остане ли, с Джеко какво ще се случи, т.е. има много въпросителни и изобщо отбора, да кажем, на 50-60% ще бъде същия от този, с който Лукако беше свикнал. Така че да, той познава доста от момчетата, но бяха привлечени през това време, откакто него го няма. И други важни играчи имаме. Дъмфрис по крилото, Беланова сега идва, други нови попълнения, Мхитарян в полузащита. Така че Лукако ще трябва все пак се справи с доста различни отборници и различни идеи. Не всичко е абсолютно еднакво и за него това също ще бъде изпитание. Да не забравяме тифозите миналото. Да, към момента утресите казват, ние му прощаваме на Лукако как ни изостави, как натискаше в посока Челси. Надяваме се, че ще бъде успешен. Но предвид миналото, феновете никога не забравят и си мислят, че дори при първите проблеми на Лукако е много вероятно те да се обърнат срещу него, особено ако и неговата реакция спрямо да кажем някои усилвания в началото не бъде добра. Ако изобщо стигне до такъв миг, друг е въпрос, че Лукако може да започне на вкарва 10 гола още в първия месец и оттам насетне всички отново да ги обичат. Но това е остава като една условност, която може да се развива времето. Не го забравяме и тифозите изведнъж да са срещу Лукако, а не в негова полза, в негова подкрепа, когато той има нужда от такава. Познат е на доста от защитниците, да, не на всички, но на някой. Със сигурност това може да помогне на бранителите и да пречи на Лукако да бъде толкова доминантен в нападение. И някак си понеже всичко изглежда супер към момента, някакси се едно Лукако натисна едно копче, връща се в Интер и всичко от тук нататък ще е супер. Ей, толкова елементарно стават нещата в футбола и в живота. За мен изглежда, че всичко това е прекалено лесно и затова не вярвам, че точно толкова без проблем ще се развият нещата за него. Връща се в Интер и започва там, откъдето е завършил и отново вкарва по 30 гола на сезон. Мисля си, че май няма да бъде толкова просто и накрая да се спрем отново върху супер високите очаквания. Защото когато беше привлечен първо в Интер, всички казваха да, да видим как ще се справи, но Лукако не трябваше да играе при такива високи очаквания до сега, докато сега, след ако не ме лъжа паметта, общо 64 гола за Интер в рамките на 2 сезона във всички турнири. Тифозите, медиите в Италия, които са не по-малко критични от тези в Англия, ще очакват наистина страшно много това до какво води до напрежение. И тук съм поставил две звездички, защото първо напрежението, разбира се, играе своята роля, а другата звездичка е за това, защото в крайна сметка това за Лукако може да се окаже последната, вече от многото, но последната възможност да играе за топ европейски грант и със сигурност това ще е някъде загнездено в главата му и ще знае, че ако я изпусне, от тук нататък, наближавайки 30 години, може и повече да няма престой в някой толкова мощен клуб, в някоя толкова мощна футболна институция на стария континент. Накрая ви отговарям набързо на въпроса, който сме поставили във видеото. Грешка ли е завръщането му в Интер? За мен не. Далеч по-добрият вариант в момента да направи нещо подобно, да се върне в добра, позитивна за него обстановка и среда, отколкото да остане в Челси под ръководството на Тухел, където видимо и двамата не се разбират и не му върви, не е в добра форма или клуба и отбора не му помага да бъде в такава. Той съответно на сякаш не влага достатъчно усилия, най-вече като концентрация. Така че далеч по-добре е сега за него да се върне и да играе в Интер. Вече дали ще успее, ще разберем заедно в следващите месеци, през следващия сезон. Доста неща ви наговорих, доста гледни точки ви дадохме. Надявам се, че ще изберете някоя от тях. Ще ни споделите в коментарите какво е вашето мнение. Какво очаквате от Лукако в Интер? Ще бъде ли същия като преди? Или пък ще бъде този Лукако от Челси? Какъв е стила на Интер сега спрямо Конте? Знам, че има много фенове на неразорите. Любопитно ми е вашето мнение. Може да го изразите, разбира се, в коментарите. Ако видеото ви харесало, знаете, един палец нагоре, ще сме супер благодарни. Споделяйте видеото, така че достигне повече хора и ще можем да направим още по-хубава, обширна дискусия. И ако не сте наши абонати, станете такива, може да прегледате останалите ни видеа. Вярвам, че ви доставяме качествено съдържание. Бъдете с нас следващия път на Board The Game. Чао!